Здравейте! Ами, няма заглавие на презентацията, но накратко. Презентацията е за един мой проект, съвсем отскоро, от един месец се разработва. Става дума за виртуален асистент за виртуална реалност. Всъщност, целта на този асистент е доста проста. Поне като за начало, по даден урок, било то по история, география, ала-бала, можете да му задавате въпроси, така че вие да си пробвате знанията от този урок. Примерно, имате урок за това, що е то променлива, и в един момент просто решавате, аз мисля, че знам какво е променлива, дайте да питам дали знам нещата както трябва. И съответно, самия асистент ще ви отговори. Интересното в този проект е, че бъдещото му развитие включва разрастване до виртуален учител. Тоест, самите уроци се намират автоматично в мрежата или биват зададени от съответен менеджер на самите материали. И тези материали биват преподавани. Като това включва следното. Тези материали биват обработвани заедно. Под обработка имам предвид компресиране под формата на така наречените semantic networks или семантични мрежи на български, което на практика е човешкият еквивалент за мисловни карти. Ако искате, по-лесно си го представите. И чрез тези мисловни карти може много лесно да се компресира самата информация. Така, всъщност, основната идея на проекта, казах, целта е да улесниме учениците в училище, пък и не само в училище, и за университетите става. Всъщност, всички тук са били в част от, или са в момента част от образователната ни система и всички знаят, че тя в момента не позволява всеки да учи каквото му е кеф. Нали, накратко, на жаргон казвам. Например, аз ако искам да уча информатика, не мога да уча само информатика в училище или мога да уча информатика, например, след 9-ти клас. Обаче, покрай тази информатика, която ми е там 2 часа седмично, има-няма, нали, плюс-минус, трябва да уча и история, география, музика, изобразително. Аз искам да ставам бекенд девелопер. Нали, за какво ми е изобразително изкуство? Аз ще пиша код и ще работя с конзолата. Основният проблем на образователната ни система е този, че нямаме нашата свобода. Съответно, този проект, освен всичко останало, че може да подобри качеството на обучение на самите ученици, стига те да имат желание, разбира се, и да знаят какво искат, може и да ги развива доста по-бързо в посоката, в която те искат. Съответно, елементарният въпрос е, възможно ли е това или не. Като под това имаме предвид следното. Проблемите на образователната ни система е, че няма интеракция между самите ученици и учителя, няма индивидуален подход и липсват практически задачи. Добре, тук е ясно, че може да се спори, нали? Не по всички предмети е така. Интеракцията, по едно проучване съвсем наскоро, я има основно в предметите музика, изобразително и физическо, заради което те биват най-обичани и най-лесни за учениците. Докато други предмети, като математика, английски и математика, т.е. английски и български математика, биват по-трудни и по-неинтересни за учениците. Това са факти. Има статистика, можете да се поразровите. И всъщност това е, потвърждава това, че липсата интеракция влошава стимула на учениците. Съответно, проблемът се решава елементарно. Виртуална реалност подобрява интеракцията, изкуствен интелект дава индивидуалния подход. Практическите задачи ще дойдат с изкуствен интелект. Съответно, един от минусите на това става, че не може да си развиваме лесно soft skills или там социалните умения, както искате ги наричате. Защото общувайки с компютъра е едно, общувайки с хора е друго. Мисля, че няма нужда да го обяснявам. Споменах вече за проучването, направих и кратко проучване в училището ми, 55 човека ги питах този проект би ли им харесал. Повечето от тях, повечето имам предвид 95% от тях, казаха да, този проект ще бъде хубаво да се интегрира в училище. Съответно, накратко вече какво имаме готово и какво предстои да бъде направено. Имаме RESTful API, написан на Python, който представя мисловни карти и под формата на Semantic Networks. Имаме web и mobile application за интелекта на виртуалния учител, 3D модел на учителя и in-app браузър, за да може да се визуализира на телефоните. Съответно, плановете са елементарни, включване на самата графика на самия учител към останалата част от проекта, имплементиране на всички, на повечето, защото няма как всички, лицеви изражения на самия човек,
на самия учител в разговора и прилагането на технологията в училище. Демо май няма да има време, така че ако имате въпроси, съм готов след това.